От понеделник за 10 дни държавата почти затваря заради третата вълна на коронавируса. Целта на мерките е контролът, който имаме към настоящия момент върху епидемията да продължи да бъде ефективен със същите резултати, които постигаме до момента. Ако ние сме последователни, вирусът не е последователен и ни изненадва. Говорим за различни щамове. За нигерийски, за южноафрикански. Няколко дни се заговори и за френски щам, който не се хваща с PCR тест. Очаква се мерките да дадат резултат до края на месеца. Преди мерките даваха резултат, да, след две седмици. В момента наблюдаваме нещо, което е малко по-различно от преди. Пациентите влизат в лечебно заведение и излизат по-бързо. 10 дни е минималният срок, който слагаме, в който очакваме да има резултат. Наясно съм, че с това решение много хора ще се подразнат, но аз никога не съм се ръководил от това дали всички ще ни харесат или обратно. На 14-дневна база страната ни се намира на 9-то място по заболеваемост в Европейския съюз и на 4-то място по смъртност. За този период в процентно отношение заболеваемостта е нараснала с 94%, а смъртността с 124%. България с нищо не е изключение от ситуацията и с нищо не е уникална. Така или иначе, вълната, предизвикана от английския вариант на вируса, която започна от Англия, Ирландия, Португалия, достигна и обхвана целия континент. Най-висок ръст на заболели има в Бургас, Плевен, София, Враца и Кюстендил. Започнах все по-често да си разглеждам записките от миналата година. Тогава имахме 740 легла. Сега вече са увеличени с 10 пъти готовността за легла. Ако се питаме какво се е направило, нали? На този етап парламентарните избори, планирани за 4 април, няма да се отлагат. Изборите са обезпечени, тяхната сигурност е обезпечена, има издаден указ от президента, ние ще си изпълним ангажиментите по начина, по който са разписани, те ще протекат безопасно. От щаба са категорични, не е допусната грешка с отварянето на заведенията преди две седмици.